97,3 хити, Радио Гея и твоята хитова колекция. Добро утро! Стартираме разговора, както казахме, бюджет 2016 ще бъде темата на нашия разговор с гости в студиото Костадин Станоев и Георги Кунчев. На телефон обаче, преди да стартираме с тях, ще разговаряме накратко с лидерът на РЗС Яна Янев. Добро утро! Добро утро! Чувате ми добре, предполагам? Да, чувам ви. Така, направо на въпроса. Бюджет 2016 вече е факт. Вие гласувахте против. Сега не знам дали накратко може да кажете защо, ма опитайте. Да, гласувахме, защото това е бюджет на застоя, на кърпежите и бюджет, който удовлетворява старите групировки около управлението на Тотев. На практика ние бяхме учудени, че новия кмет Котев предложи старата бюджетна матрица на Тотев. И не е нужно да се прави какъвто и да било задълбочен анализ, за да видите, че в определени пера на бюджета, където са заложени най-големи разходи, само не са вписани имената на групировките. Този бюджет 2016 е основно бюджет на Червенков и на Малчев. Ние не бихме подкрепили никога подобен бюджет, който удовлетворява интересите на групировките и обрича града на застой, и в крайна сметка виждаме, че в този бюджет няма политики. Нищо ясно не е заложено по отношение на образование, социална политика, спорт, туризъм. Всичко е нахвърляно като цифри, без изобщо нещата да са изведени в логическа последователност за реализирането на определени проекти, които биха могли да дадат възможност за развитие на града. Нещо повече, вие чухте първия ден, отменихме възможността през идващите 5 години да се продават земеделски земи от общинския фонд. Също така отменихме възможността да се дават на концесия язовири и водоеми. И считам, че това е една положителна крачка напред и голяма част от нашите съграждани са удовлетворени. Но в крайна сметка този бюджет беше приет предварително с договорки и с това, което са решили групировките, които вече споменах. Не приемате тезата на кмета на общината Кирил Котев, че това е възможният бюджет. Има ли такъв вариант това да е бюджета сега, като начало на това ново управление 2016, който на фона на финансовото състояние на общината не може да изглежда по-оптимистично, или мислите, че това не е така? Откровени глупости се чуха по време на сесията и вие сами видяхте, че за пръв път от 25 години се приема бюджет не за 5 минути и за 1 час, както е било до сега, а след дискусии продължили 2 дни. Обаче ние не чухме нито от кмета, нито от неговия екип нищо съществено, освен откровени глупости, че да речеме за осветлението на града на определена улица е монтиран електромер, който да замери разхода на електроенергия. Да не би кмета да е лаборант или електротехник, който трябва да се занимава с допотопни методи, с електромер да замерва разхода на електроенергия, когато живееме в модерен век, където тези неща
не само, че са пределно ясни, ами си има системи, спецификации. Всичко това е изяснено до най-тънката подробност. Просто съм възмутен от изключително ниското ниво и ако така продължат нещата, считам, че нашите съграждани на 100-ния ден от това управление на Котев, което е по-лошо продължение на управлението на Тотев, ще срещне отпор и хората ще излезнат на улицата да протестират. Накрая искам да ви питам, бюджет на застой беше наречен от вас скалпиран бюджет, този бюджет 2016. Сега 2-3 дни след сесията, може ли с едно изречение да кажете какво да очакват хората в община Сандански, след като вече е факт финансовата рамка на общината за тази година? За голямо съжаление, този бюджет не дава никаква възможност за развитие, единствено защитава интересите на Червенков и Малчев и още няколко групировки, които се въртат около общината. И аз не искам да лъжа и не мога да подвеждам моите съграждани. Много е тежко положението и според мен хората трябва да си кажат тежката дума. Не може да се правят експерименти и да се сещаме за управлението на града веднъж на 4 години. Трябва сами да вземем в собствените си ръце съдбата на Сандански и да го изведем от това тресавище, от това блато, от този застой в продължение на 12 години, който за съжаление продължава и през новия мандат. И аз считам, че хората имат енергия и могат да направят така, че Сандански да бъде както много други развиващи се градове. Вие виждате, че Сандански е много десетки години вече по-назад от Банско, от Разлог, от Гоце Делчев, от Петрич дори. Едни малки градчета като си мигли далеч задминаха Сандански. Затова ние през вашия ефир може смело и категорично да кажем, че ще защитиме интересите на нашите съграждани и ще подпомогнем организирането на протеста. Добре, благодаря ви, успешен ден ви пожелавам. Добро ви желая. Ние продължаваме, извинявам се за леката микрофония, така стоят нещата в живия ефир. Продължаваме с гостите в студиото, които анонсирах по-рано. Костадин Станов и Георги Кунчев, тук докато намести микрофоните. Така. Сега продължаваме с бюджета. Иска ми се пак да задам този въпрос. На фона на финансовото състояние на цялата държава, явно на недоброто финансово състояние на община Сандански, към вас, господин Станов, можеше ли по друг начин да бъде? Все си мисля като човек, който е не финансист, че имаш едни пари, те има някакви параметри в закона за държавния бюджет, тук, там, толкова проценти, така. Може ли по друг начин да бъде направен или докато държавата е в това състояние, докато общината не е в цветущо финансово състояние, все така ще я караме? Здравейте и от мен. Това, което искам да кажа по въпроса за бюджета е следното. Аз се извинявам пак предварително, че се налага все едно съм човек, който е представител на черната хроника и обявяваме факти и новини, които са свързани с това как нещата не се случват в Сандански, но трябва всичко това, което се случва в Общинския съвет, да бъде ясно на хората, на гражданите на общината, така че те да разберат какво се случва реално. Какво е това бюджет? Тази дума аз ще се опитам по някакъв начин да я обясня по друг начин, за да може тя да бъде разбрана от хората. Бюджетът, това е основният финансов план за това как общината възнамерява да разходва публичните финанси. Тоест, от този бюджет трябваше да стане ясно какви са приоритетните политики на общината, както в краткосрочен план, така и в малко по-дългосрочен в рамките на 3 години.
Към него, относно секторните политики, които са заложени в самата бюджетна рамка, трябваше да има прикрепени обяснителни записки, от които също да бъде ясно как точно ще се развива конкретното перо и върху какво ще се залага. За съжаление, подобно нещо ние не успяхме да видим. На никой не стана ясно вътре в Общинския съвет каква е политиката на общината. Нито в краткосрочен, нито в дългосрочен план. Това, което забелязахме, е, че бюджетът е просто копи-пейст от миналогодишния към проекто бюджет 2016. Това се случва. Те даже не си бяха направили труда да сменят първата страница. Просто бяха поправили 2015 с химикал на 2016. От тук става ясно колко труд е положено по новата проекто рамка за бюджет 2016. Ами ако трябва да проследиме малко по-в дългосрочен план нещата. Проекто бюджет за 2017 и 2018. Какво се видя там? Видя се, че това, което е в 2016 е просто копи-пейст в 2017 и 2018. Какво означава това? Това означава, че общинското ръководство няма абсолютно никаква представа как ще се развива общината за напред. За съжаление. Това се случва. Чак оставам без думи с това поправене на 2015 на 2016. Аз рядко оставам без думи. Прехвърлено в 2017 и в 2018. Това е, пести се хартият по този начин. Добре, приемаме този бюджет, той е приет така или иначе, въпреки че имаше, така освен вас, имаше и други гласове против бюджета. Често се казваше това, че бюджет е точно, той е израз копи-пейст на бюджетите до сега правени от предишния кмет Андон Тотев, но дайте ми някакъв пример от всичките тия цифри тук. Къде, примерно, са дадени повече или пък не са дадени достатъчно пари, за да могат да разберат хората за какво точно става въпрос? Как се планира част от тези публични финанси? Да, ще ви дам конкретен пример и ще го обвърза с моите възмущения, които са били през годините, наблюдавайки проекти бюджетите, които са приемали. Конкретно парите, които са заложени като представителни разходи за кмета, за председателя на Общинския съвет и за кметовете по населени места. През всичките тези години се залагаха едни суми. Общата стойност беше 75 000 лева. Тази година също е 75 000 лева. Да уточним, 75 000 лева за кмета на общината, за председателя на Общински съвет и за кметовете на населени места. Точно така. Това е представителните разходи, да знаят хората какво всъщност представлява и това са пари, които се изразходват за какво? Ами и аз това се опитвах да разбера. За какво се изразходват тези пари? Мен това винаги ме е дразнило, тъй като никой не е давал досега ясна представа за това за какво ще бъдат разходвани. Зададохме този въпрос също на кмета и на председателя на Общинския съвет и отговор също не получихме. Когато се залагат едни пари за представителни разходи, не е ли нормално, питам аз, да се знае предварително те за какво ще бъдат разходвани? Да речем, председателя на Общинския съвет планува някакви важни визити с високопоставени лица, както от национално, така и от европейско ниво. Той ще прави визити, ще лети до чужбина или какво ще прави? А конкретно за селските кметове, когато съм разговарял и с тях, те винаги са се оплаквали, че парите им не стигат. Ма когато не стигат едни пари, нали, първо трябва да има някакъв финансов план за това за какво ще бъдат разходвани. Те за панаири ли ще се разходват, за селски събори ли ще се разходват, или искат просто да имат някакви джобни пари, с които да могат да почерпят хората по селата. Това трябва да е ясно, то трябва да бъде заложено като финансов план. Така. Предполагам, че част от тези пари ходят за тези по селата събори, които има нещо такова сигурно. Защото представителни разходи, свикнали сме представителни разходи на президент, на председател на Народното събрание и така, обаче като е представителен разход на кмет на едно село и си казваш, брей, какви гости ли се посрещат там и затова се опитвам да си обясня в движение за какво може да отиват тези пари. Именно. Това е бюджет. Значи, когато те да бъдат заложени като представителни разходи, той кмета няма право да ги разпорежда. Няма право да ги разпорежда за това, че трябвало да плати на музиката, да речеме, в конкретното село, или пък да плати, да речеме, някакъв коктейл. То няма как чисто счетоводно те да бъдат разходвани по този начин. Защото кмета на кметство, той не е разпоредител с бюджетни средства. Той няма отделна сметка за това. Разбирате ли? И ето тук вече те са в колизия. Така. Нещо, което ми направи впечатление на края на тая сесия, на втория ден,
всичко почти, което беше предложено по време на дебатите от общински съветници, някъде за даване на пари, примерно тази ремонт на уличката, уличка силно казано, между поликлиниката и полицейското управление. Там за хемодиализата нещо беше... Има предвид кой каквото предложи, всичко се беше приело. И аз питам сега, като това са предложения по време на самата сесия, те не са, питам като лаик, те не са там някъде в тези разчети, защото общинските съветници ги предлагат сега. Като няма пари, откъде изведнъж всички тези добри иначе предложения бяха приети. Да не стане просто популизъм, защото някои от, между другото, общинските съветници обраха много овации тук в интернет пространството за това колко хубави предложения. Да ви кажа, и аз мога да направя предложение сега като Волен Сидоров, примерно, тази февруарската пенсия на хората, нека да е по 500 лева на всички, обаче и всички ще кажат браво на Ваня Христова, ама откъде да ги дадат тия пари? Та въпросът ми е, накрая да не се окаже, че всичко беше прието, а пари има ли за всичките тези инициативи? Това, което се случи, няма нищо общо с реалността, тъй като всяко едно предложение, било то за определен финансов ресурс, който трябва да се изразходва за ремонт на улица или за болница или за нещо друго, трябва да бъде обвързан с съответната документация, която да обосновава този разход и съответно той трябва да бъде предвиден в бюджета. Няма как човек, който желае да бъдат отпуснати едни пари за едно, втори за друго, трети за трето, това наистина да се случи. Значи, нека да си дадем сметка, че между добри намерения и реалност има много голяма разлика. Ние можем да си обещаваме всичко, нали, можем така да стоиме гордо и да казваме да, ще направя това, ще направя другото, но реално може ли да се случи? Защото от бюджета това не е видно. Пак казвам, в бюджета трябва да се види какви са съответно конкретните политики за развитието на общината. Там от него става ясно какви ще бъдат така основните неща, по които общината ще работи. А такова нещо нямаше. Няма ли и сега, примерно, общо бюджета, може ли да кажем, че това е бюджет на инфраструктурата, да речем, ще се инвестира повече в инфраструктура, бюджет на образованието, че ще се инвестира там, или не е такъв бюджет? Има ли нещо, което е така поставено в центъра? Или... За съжаление няма нищо... Знам, че задавам риторичен въпрос, обаче чакам отговор. За съжаление няма нищо такова, защото ако да речем, че това е бюджет на инфраструктурата, в него трябваше да бъде видно кои улици ще се изграждат, от коя точка до коя точка, колко пари ще трябва за тях. Ако е за образованието също, трябва да се знае в образованието върху какво ще се заложи, т.е. нещо конкретно. Като сме на въпроса за образованието, аз ще кажа, че имаше едно предложение от наша страна относно разходите, които са заложени и влизат като заплати на общинските съветници, част от тях да бъдат пренасочени към образованието, към цялото перо образование, без конкретика точно в какво. 100 000 лева предложихме от тези пари да бъдат прехвърлени по перо образование. Знаете ли каква беше реакцията вътре? Само не ни избодоха очите, това се случи. От възнаграждението на общинските съветници? Точно така, да. А колко получава един общински съветник сега в този общински съвет? Има ли така? Трудно ми е да отговоря колко точно получава един общински съветник, тъй като той участва и в комисии, участва и като член в тези комисии, председател, но мога да ви кажа от справката, която получих във връзка с това какъв е хонорара на общинския съветник, за това, че присъства на сесия в общински съвет. Хонорара е 200 лева. Така. Бруто. От него съответно има отдръжки. Това е хонорара за сесия. А що се отнася за хонорарите, които получават колегите като членове на постоянни комисии, като зампредседатели и председатели на такива, като колегите заместник-председатели на общински съвет, не мога да кажа, защото аз нямам информация за това. 200 лева, вие сте предложили част от тези пари, които отиват за възнаграждение на общински съветници, да бъдат в перо образование. Какво ви казаха? Имало отпор? Каква е била? Винаги съм си мислила, че общинския съветник, сега той е човек в повечето случаи общинските съветници са хора с някакви професии, утвърдени, някои от тях са хора част от бизнес, имат бизнес.
и едва ли възнаграждението на общински съветник би трябвало да има най-примамливото, каквото и да е то, независимо дали става въпрос за 20 или за 2000 лева, за да са там. И за това съм си мислила, че е хубаво да има такъв един жест морален, който в началото на всеки един мандат общинските съветници, хайде да не от всичката, но се отказват част от това възнаграждение в името на нещо друго, да даряват парите някъде, да ги пренасочват някъде. Защо не искат? Това, което аз винаги съм твърдял в разговорите ми с хората, е било следното. Длъжността общински съветник би трябвало да бъде приемана от хората, заемащи тази длъжност, като нещо, което е над нещата, нещо, за което трябва да дадеш своя личен принос, тъй като ти си достигнал едно определено ниво на развитие и вече си готов да даваш и да помагаш на обществото. Аз винаги така съм го разбирал, но явно някой друг го разбира по друг начин. За да бъдем конкретни, аз ще се позова на бюджетната рамка, тъй като след като говорим за финанси, за средства, трябва да бъдем конкретни. Значи, възнагражденията за общинските съветници са заложени в заплати и възнаграждения за персонал, нает по трудови и служебни правоотношения. И по-конкретно за персонала по извън трудови правоотношения. Така е заложено в бюджета. Обща сума на тези средства за 2015 година е 386 020 лева. Това е общата сума. И тук беше нашето предложение. 100 000 от тази обща сума да бъде пренасочена към образованието. И вече в последствие да се реши точно в какво в самото образование ще бъдат разходвани. Това беше нашето предложение, но то не получи подкрепа. Как се отразява на бюджета на общината това, което някои кандидатите за кметове миналата година каза, че сигурно още е така, че общината като такава е най-големия работодател в община Сандански. Няма фирма, няма завод, който да има повече служители, отколкото администрацията. Това дали е така? Сега, да не ви обвързвам с да или не, но така каза един от кандидатите за кметове, каза, че община Сандански, общинската администрация всъщност е най-големия завод, да го кажа така, най-големия работодател. Тук перото за възнаграждение като цяло на администрацията, как влияе на бюджета на общината? Аз не бих могъл да дам конкретен отговор на този въпрос, тъй като за да мога да го дам, трябва да съм запознат в детайли с нещата. Аз нямам статистика нито за това как реално се развива общината в частния сектор, имам предвид предприятията, които са регистрирани на територията на общината и какъв е техния приход и съответно персонала, който е назначен към тях. Нито имам конкретна статистическа информация относно това колко на брой е персонала в общината. И в тази връзка не бих могъл да дам конкретен отговор. Но що се отнася до това дали тя е голям работодател? Да, тя е голям работодател, общо казано. Защото се вижда, че от бюджета много голяма част от него, предимно средствата са заложени като заплати за персонала. От бюджета на общината една основна част отива за заплати. Предимно за персонала. Предимно, да. Предимно за служители в администрацията. Пак ще задам такъв риторичен въпрос. Добре ли е това в община като Сандански да няма... Аз държа на тезата, че общината е най-големия работодател, но за да не го така превръщам в задължителен факт, след като и аз не съм проверила, добре ли е, че общината е толкова голям работодател, че има толкова много служители? На фона на, така и да не е най-големия, но на фона на останалите тук бизнеси, предприятия, заводи, оказва се, че най-много хора най-вероятно са ангажирани там. Това как се отразява според вас? По смисъла на търговския закон, общината е предприятие. А като човек, който съответно е назначен да ръководи едно предприятие, той трябва да прецени колко точно персонал му трябва и точно в какви сфери ще работи този персонал. Изхождайки от тази логика, която би трябвало сам да прецени относно персонала. За къде и колко персонал ще му трябва и какво възнаграждение ще трябва да му заплати, за да може този персонал да работи качествено и да бъде в полза. Когато се прие структурата за организацията на общината, аз исках, както и колегите общински съветници от РЗС, да дадеме шанс на директорите на дирекции в общината с няколко думи да се опитат да ни обяснят защо те трябва да вземат съответната длъжност директор на дирекция и как те ще управляват тази дирекция. Това беше също наше желание, но то пак остана без отговор. Кмета в рамките на минута-две се опита да защити бюджета, като каза няколко думи за него и нищо. Ами един председател на спортен клуб полага повече така мотивация и в
по-дълъг текст разяснява за какво ще разходва средствата от порядъка на 1000-2000 лева за неговия спортен клуб, а ние говорим за бюджетна рамка 2015. Значи това е, не знам как да го нарека. Добре, нека да дадем малко въздух от тук от ефира на Радио ГЕС, толкова много цифри на хората с кратки реклами, след което се връщаме за обобщение по темата. Какво ни дава, какво да очакваме, има ли надежда, има ли глътка въздух от бюджета на община Сандански за 2016 година?